Здравейте, аз съм ShadowHexx и добре дошли в God Simulator! Преди да започна с самата игра, искам да ви кажа, че в описанието ще сложа един линк към клип, който е на моя съсед. Той участва в конкурс за филмейкинг и понеже там всичко зависи от това колко лайка ще събере клипът, който желая да помогне, може да отиде и да хареса клипа. О, здравейте, мили хора, какво? Правите си пикник на луната? Може ли да се присъединя? Ето така. Не, съжалявам, не исках да те прогоня. Чакай, ще те лизам, за да ти се извиня. Извинявай, приятелче. О, вижте какво има тук, има скутери. Леле, искам я да си взема. Я, мога ли да го яхна? Аз съм коза на скутер. Леле, това нещо има ли турбо? Не, ох, обърнах се. Леле, ма то много лесно се пада от това нещо, бе. Чакайте, качвам се пак. Погледнете само краката как ми ги съд, като някакъв инвалид съм. Мога ли да скоча? О, мога! Не! Добре дошли отново в академията, както виждате. О, тук е имало рампа. И този човек явно е паднал от своя скутер. Леле! Спри, бе, човек, чакай да те спра, стой. А, така. Това е убиец. Той го е убил, може би! Изчезни от тук! Ти гадно нещо! Ще те накажа, понеже аз съм божествена коза. А така. Смърт! О-оу! О-оу! Той си ядоса! Не! Хайде, удари ме, ако смееш! Хай! Той ме удари! Опа! Дайте малко да направим тука някой номер. Опа! Сега от тук. Уху! Не, хвърлих се! Здравей, приятелю! Виждам, че имаш пари. Ще ми дадеш и малко. Ще на мен ми трябват за Personal Spacecraft. Тук мога ли да вляза? О, защо е забранено, бе? Това да не е затвор? Мога ли да вляза? Спрей, бе? Мога ли да ги използвам? Е, за жалост не. Иначе щях да бъда междузвезден бандит. Продавате полички. Искам да си хапна. Хайде. Доматив! Не! Не! Хванаха ме в кражба на донати! Помощ! Яш! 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 Хайде, яш, бързо! Стой! Не! Изядох им донатите! Изчезни! Как мога да изляза сега от тук? Помощ! Така! Взех парите и ме освободиха. Вау! Освен, че съм крадец на донати, освен това вече станах наистина бандит. О! Имаме поща, може би? Какво? Какво получих от тази поща, бе? Какви са тия мини хора? Я да видиме какво имаме тук. О! Това е диско парти, защо не сте ви казвали? Плюс, тия хора са се напили леко, ми се струва. Хм, диджей! Давай! Разкърши се малко! Защо си толкова умрял? О, куфари с кинти! Събрах ли ги? 32 долара! Добре! Ето този човек хвърля пари. Хвърляй, хвърляй, сега ще хвърлиш и на мен. Бум! И отключихме Personal Spacecraft-а! Уля-ля! Това нещо изглежда уникално! Отваряйте! Минава пяна коза! А, защо? Какво съм направил? Искам да изляза. А! Демит! Не ме допускат! Какво? А, не, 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 не! Не, господин полицай! Оставете ме! Напускам! Бай, бай! Така, ето че намерихме нашият Personal Spacecraft. Имаме респаун опция и това изглежда като състезание. Да! Ами, move your arm. Това е много яко! Чакай, бе! Не! А, как да дам газ? Чакай! Надолу! Хвани го! Скил! Така! О, не! Настъпи къста! Файл лазери! Между звезди войни! По филма изглеждаше по-лесно! Къде отивам? Боже, изгубих се! Не! Демит! Къде ми е света, бе?
Защо не виждам никъде света си? Някой да помогне. О, какво направих? О, вижте, намерих затворници, които полагат труд, за да се напомпат. Жено, това едва ли ще можеш да го дигнеш, остави на мен. Ех така, коза не се е научила какво да прави, бе. Това може ли да гръмне? Оу! Абе, полицай, остави затворниците на мира. Рая, та така. Знаете ли какво ще направя сега? А така, бягайте! Не бе! Не съм казал да ми припарате в краката. А! Тази пък мерита! Защо бе? Абе, оставете ме бе! Знаете ли какво? Аз ще ви измъкна. Ела. Ела с мен. Ще живеем само аз и ти. Останалите ме мразят. Дълго и щастливо. Ела! Чакай, че... Нещо не мога да оцеля пътя. Готова ли си? Ние излизаме! Скъпа, защо не излизаш и ти? Не! Жена ми се изпържи! Бясна ми е! Чак гори от ярост! Не! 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 Разбрах, че не искаш! Еми, с Богом тогава! Гни като куче! О, Боже! Този човек се моли за прошка, а тези искат да го накажат. Ще те спася, човече! Ще те спася! А така, true hero, видяхте ли? Аз съм герой! О, кутики с парички, кой ще ги вземе? Всичко е за мен! И колко още ще ми останат? О, направо го взех! What? Какво е това? И следващото нещо, което ще си отключа, е телепортер. О, това става все по-яко. О, това е симулатор, това е симулатор. Искам да се кача, искам да се кача, хайде. Хайде. Увеличи скоростта. Давай, давай, шефе. Козата ми припадна. Помощ. Не мога да се измъкна. 1G, но проблемо. Проблемо е. Козата ми заспа и не иска да се събуди. Някой да ми помогне! Не мога да мръдна! Това се ускорява! Край! Ще ме изхвърли! Не! Ще стана! Уау! Да. Изхвърли ме. Станах. Интергалактически отпадък. Хора, тук смятам да приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да видите възможно най-скоро следващият епизод на God Simulator, харесайте видеото, съветите по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!